се Даниела Карашанова и съм доцент доктор в Института по оптически материали и технологии на БАН. Завеждам лаборатория по електронна микроскопия в института. Добре, хайде да се върнем малко по-назад в живота ви. Откъде е тръгнал интереса ви към тези точни науки, които са така може би по-странни за жена? Ами сега към точната, да започнем с точните науки, значи към физиката, любовта ми към физиката я създаде класическата схема, учителката ми по физика и в гимназията, той иначе физика преди това се учи под само в 7-ти клас, 6-ти клас. В гимназията имах един прекрасен педагог, човек и учител, който явно запали в мене любовта към физиката и аз така от всичките дисциплини, които в училище се учат, избрах физиката. Но сега винаги като ми зададе някой този въпрос, нали, за науката, нали, как избрах науката и се сещам отново за гимназията. Ние бяхме един много така задружен клас, много хубав живот и в училище, и в почивните дни, то тогава беше само един. Много се срещахме, много се събирахме и си спомням в един такъв момент на събиране извън класно с ученичка, която имаше склонност към журналистиката. Тя стана писател в последствие, но с журналистика се занимаваше известно време. Ни събра абсолютно спонтанно, няколко човека, десетина ли да сме били, и каза: хайде сега, кажете какво иска всеки от вас, какво иска да стане в живота след време, нали, в смисъл каква професия ще иска. И тогава никой не беше мислил, нали, съвсем така спонтанно, изведнъж идва моя ред и аз тогава казах нещо, което, връщайки се днес към тези събития, си е било истинско пророчество. Та всъщност аз им обясних какво искам да правя, да си имам един проблем, който си чопля, да си чета, да си седя, да се занимавам с него, за да мога да го разреша. Това ми дойде изведнъж така, не знам защо, изневиделица. Преди това винаги съм си мислила, че ще стана учителка, защото баба ми е била учителка на детските години. Знаете, влиянието на бабата е много важно. Винаги съм си мислила, че мога лекарка да стана, всички малки госпожици си мечтаят да са лекар. А точно в този момент, всъщност аз бях предрекла вече точно тази научна дейност, науката, с която всъщност цял живот ще се занимавам. Не знам защо, не знам как ми беше дошло, обаче това е. Най-грубо казано, това е науката. Да си имаш един проблем, да седиш, да го гледаш от тук, да го гледаш от там, да го атакуваш, да четеш, да мислиш, да разсъждаваш и накрая да го решиш. А много ли е различно усещането след студентските години, когато започне вече навлизането в истинската наука? Когато... Значи, аз и там не съм тривиален случай. И при мен беше много трудно, ще ви кажа защо. По образование сега има бакалавърска степен и магистърска. Тогава при нас нямаше, всичко беше магистратура, т.е. 5 години изследване излизаш с диплома за висше образование. Да, по днешните категории имам бакалавърска степен по физика и магистратура по метеорология. Тоест аз съм метеоролог, но завършвайки университета, така и никога не успях да се потопя в тази среда, нали, за която бях завършила магистърската си степен. Тоест не си намерих работно място, тъй като завърших в годините на първите след демократичните промени, когато всичко вреше и кипеше. Тогава за първи път, сега отново, но тогава и безработица една се ширеше сред вишистите. И всъщност късмет беше, че попаднах в среда, в която, нали, тук в института, тогава Централна лаборатория по фотопроцеси се наричаше, където все пак като физик можех да реализирам своя потенциал, своите знания, своите умения, натрупани в университета. И така доцент от нашата катедра ме изпрати тук с препоръка да видя за какво става въпрос, какви изследвания се правят, каква е работата, естеството, дали ще ми хареса. И попадайки тук, реших, че
дето се казва, по-добре физик, отколкото продавач на улицата, защото много колеги от моя випуск точно това правеха, особено в първите години след като завършиха. Не, че е лошо да продаваш, но някак си се губи и потенциала, и средствата, които са инвестирани в човек. Пък и те казват детската мечта, нали? Това не е било. Мечтата е и от детството, и от училището, и от гимназията, и накрая ставаш това, дето не си го мислил, не си го мечта. Та така започнах като физик тука и да ви кажа, от метеорологията и геофизиката и от астрономията, от този макросвят изведнъж се хвърлих в микросвета. На кондензираната материя, на тънките слоеви, на тънкослойните системи, на наноструктурите, нали? Просто беше доста така рязък прехода и ми трябваше доста усилия да се пренастроя, дори като начин на мислене. Нали? То дет се казва и математическия апарат даже се смени, защото математиката за големите обекти и за малките обекти и там различна. Физическите основи, нали, физичните основи, законите, които действат. И така ми се наложи доста да почита, така че за мен е, като ме питате от университета до работата, до първите години, е доста труд падна, нали, всичко. Прехода беше тежък, но пък в крайна сметка човек накрая остава удовлетворен, когато постигна нещо и сам. Добре, кажете сега, това наистина не е много женска така, сфера на науката или поне така е популярно. Има ли, усещате ли някакво отношение по-различно от колеги или от в чужбина от колеги към вас, като към жена, която се занимава с наука и с такава част от науката? Еми да ви кажа, освен адмирации, друго отношение. Това в кръга на шегата, разбира се, действително, математиката, физиката, химията, въобще природните науки, те са тежки науки, няма какво да се лъжим. Там нещата стоят доста по-сериозно. Аз ви казах и като математически апарат, и като физични, химични основи, законни работи. Има какво да се учи, има къде да се дълбае, не че пренебрегвам литературата и другите науки, но в крайна сметка това са фундаментални науки, които са тежки и някак си е прието, може би, не знам защо, че това са само мъжете, които могат да не да се справят, а просто да се отдадат, защото науката трябва да бъдеш отдаден, нали? Тя няма почивен ден. Тази отдаденост на ден и нощ. Това е цена. Да, така че, нали, предполага се, че в обществото жената трябва да се грижи за семейството, за децата, за мъжа включително, а пък той вече, видите ли, да има привилегията да твори в научната област. Е, нещата така поставени са били доста назад в вековете. Но въпреки всичко, какво Мария Кюри също е била жена, не, тя си имала за съпруг учен, така че напълно я разбирала. И това са съвременните жени в науката, те имат съвременни мъже, които разбират, че, нали, това да изпереш дрехите вкъщи не е страшно, да сготвиш вечеря или там обяд, също не е лошо, да помогнеш с което можеш домакинството, т.е. Както се говори, подкрепата на семейството. Да, има равноправие на половете, т.е. няма женска и мъжка работа, така че и в науката няма разделение на жени и мъже. Да, аз за късмет имам чудесен съпруг, който винаги ме е подкрепил, не само с разбиранията си, между другото той също е физик и това като Мария Кюри, така също връзка, но и финансово. Значи смятайте, че имаше тежки години, в които ако не беше неговата заплата извън науката, може би нямаше да издържим като финансово като семейство. Тоест аз може би щях да прибегна към някаква промяна и реализация в по-добра сфера, по-добре платена сфера, не знам. Как бихте приканили, кажем сега, ученици, студенти, които търсят пътя си в живота, които имат нагласа към наука, с какво бихте ги мотивирали, как бихте ги поканили да бъдат във вашата сфера? Сега, първо да споделя, че
тук от една година или две, тъй като аз съм организатор на един семинар, който провеждаме тази година, за пети път проведахме в станцията на БАН Витоша за докторанти и млади учени. И всъщност имам поглед и върху проблема за младите хора в академията. Всички институти са поканени на академични, но имаме гости традиционно от университетите, от химическия факултет и физическия на село, от ХТМО, от техническия университет. Въобще разгласяваме мероприятието и всички желаещи докторанти, млади учени са добре дошли. Да, искам да ви кажа, че от година-две се забелязва една много хубава за нас тенденция, че броят на младите хора в академията, които са дошли тук, било студенти, да работят. Това, между другото, е една много интересна форма, която набира все по-голяма популярност, но броя на тези хора нараства, което означава, че няма да загинем, защото вие знаете кой ще ни наследи. Нали? Това са младите хора, които сега трябва да дойдат. Или било от студентската скамейка, било малко по-късно, за да поемат нещата, да навлязат, да се развият, да напреднат в кариерата, да отидат по света, да видят как е и да се върнат, за да може утре, когато ние си тръгнем, да има кой да остане тук и на нашето място. Та тази тенденция е много приятна, все повече млади хора се забелязват, включително и в нашия институт. Тази година имаме няколко докторанта, което доста време не сме имали. Тоест, това са амбициозни млади хора, завършили висшето си образование, които идват, за да се образоват, да получат една докторска степен и вече да си поемат в научната дейност своята кариера, да я развиват и така, да работят. Имате ли достатъчно време извън работното си време за допълнително четене и във вашата област, пък и за така най-обща... Значи, времето е голям кът. Времето за нищо не стига. Не знам дали и при другите хора е така, предполагам, че при всички, тъй като толкова динамичен и забързан светът, все повече по-малко време отделяме за събирания, за разходки. Това не е само при мен, виждам, че е така. Четенето, допълнителното по проблемите на научните, с които се занимавам, е просто задължително. Аз това за забавление съм го приела вече, тъй като обичам професията си и то ми носи и удоволствие, така че го третирам като забавление, но всъщност понякога открадвам време за четене. Нали, обичам да чета художествена литература, обичам да слушам музика, обичам да се разхождам, така че гледам понякога и за собствени такива хобита, различни от научните, да отделя време. Но определено е много, много малко свободното. То няма свободно време на практика. Да. Защото, аз ви казах, науката не е за наечисто. Вие не идвате тук 8 часа, в които работите, произвеждате някаква продукция и си заминавате на 8 час. Тя, науката е във вас. Вие не може да не мислите за научните проблеми 24 часа, дори явно, когато спите. Не може да има почивен ден за научните проблеми. А както ви казах, все повече млади хора проявяват интерес. Как ще ги мотивирате, ако не им дадете личен пример? Тоест, ако вие не я харесвате тази работа, ако вие не се отдавате, как ще ги научите тях да се отдават? Няма да стане, ма няма да има и добри резултати. Обаче, за да можете да им дадете този пример, значи в свободното си, в кавички, време, вие трябва да измислите. Ако е един, по-добре, ако са двама, още по-трудно. Но за всеки трябва да намерите подход, за всеки трябва да намерите задача, за всеки да намерите проблем, който да го грабне и да го заинтригува. Иначе просто нито ще ги задържите, нито ще ги запалите. Просто най-много да ги отекчите и те рано или късно ще си отидат. А интерес има. Интерес има, може би и благодарение на университетските преподаватели, не знам, защото те са тези след училището, които палят искрата, но при нас напоследък идват и по време на ученето все още намираме
такива форми на 4 часа ги назначаваме, за да могат те вече да се вградят тук в средата, в колектива, да си поемат свои по-малки задачи, за да има смисъл и да усетят всъщност вкуса на това да правиш наука. А имате ли поглед дали много излизат навън? Дали търсят всъщност? Да, много излизат навън. Все още много излизат навън. Те не случайно изтичането на мозъци е основен проблем на главно на бившите социалистическите страни, тъй като все още тук материалната база е изключително лоша, заплащането никак не е атрактивно за младите хора. В нашата сфера става въпрос, сега има области, където мисля, че са доста по-добре обезпечени. То затова и напоследък много от младите хора се насочват в тези области, IT, технологиите. А има ли такива съвместни предприятия? Предполагам, че има българо-български с чужди предприятия. Има предприятия научни. Да, в научната област. Разбира се, този има от много години такива съвместни спогодби, така да се каже, между академиите, българската, с СНРС, както ви казах във Франция, това е тяхната аналога на тяхната академия. В смисъл, те академията им е просто почетно звание, не в този смисъл, в който е нашата действаща академия, но те имат Центъра за научни изследвания, или СНРС. Имаме спогодби с Италианския Център за научни изследвания. Няма проблем нещо, ако не е формално. Да. Докато търсих материали, видях за някакъв конкурс, който с Лореал нещо е било, само че може да. Да, има всякакви такива, да. С Лореал. Те дават финансиране, мисля, че към жените също се насочват към изследванията. То науката е навсякъде. Аз това исках и в началото да кажа, че нанотехнологиите, за които днес всички говорим, нали, те не са някаква самоцелна тема, която са измислили учените или просто защото им е хрумнало. Това е нещо, което е толкова естествено породено от живота, колкото не може да бъде. Значи, по принцип, нанотехнологията, това е всичко, което е свързано с създаването, охарактеризирането и прилагането на наноматериалите. А наноматериалите какво са? Това са материалите на днешното време, т.е. наноразмерните структури. Да, това са нано като единица е 10 на минус 9 метра. Т.е. всеки от нас какво иска? Все по-малък телефон, все по-малък фотоапарат, все по-малък лаптоп, компютър. Но ако може пък и параметрите му да са пък по-големи, т.е. бързодействие, голяма памет. И вие ги виждате тези неща. Те всяка година на пазара излизат. Но не знам защо в нашето общество никой не си задава въпроса защо ги има на пазара и откъде са дошли. И никой не оценява, че за тези прости неща, прости защото, не защото са прости като действие или устройство, а защото всеки е свикнал с тяхното съществуване и ги ползва, нали? И за тези неща всъщност стои страшен човешки труд точно на хората, които се занимават с наука. И тъй като всеки иска минимални размери с максимално действие, ами това няма как да стане, ако всичките тези части на компютъра, на фотоапарата, нали, не бъдат миниатюризирани. И как да бъдат миниатюризирани? За това хората в науката се обърнаха към наноразмерното състояние. Тоест, те от едно макро ниво слязоха на микро ниво, 10 на минус 6 метра, и оттам слязаха на наноразмерното ниво. Между другото, 80-те години на миналия век за първи път се споменава думата нанотехнология. Значи, смятайте, че 80-те години на миналия век явно хората са слезли вече в науката, става въпрос, на ниво наноразмерни частици. Тогава се синтезират наноразмерни частици, започват да се създават наноструктурирани системи, тънки слоеве, знаете, в чиповете имате многослойни системи, т.е. да се стремят да намалят до такава степен размерите, че общия продукт в
крайна сметка да има по-малки размери, за да ни е удобно на нас, потребителите. Тоест, ето това са нанотехнологиите. И те са породени от нуждите на потребителя и на живота. Разбира се, там не са само капризите на потребителя, че иска да има удобство. Това вече е свързано и с енергоспестяването, нали, изчерпващите се ресурси на природата, новите енергийни източници, те също много добре се съчетават с нанотехнологиите и въобще има ред други причини, разбира се, но това е положението.